Здравейчко, ме гледате! Аз съм Иван 2016 и това е петия епизод от оцеляването ми. И днес убихме крава и най-накрая вече имам такова, ма само че не се сетях, че трябва да взе малко шугаркейн. Толкова стига. Извинявам се. Сега ще направим книги и направих един диамантен честплейт с Protection 2 и Thorns. Сега ще комбинирам книги и се надявам да се паднат хубави енчанти. Имам вече две книги, ще отидем да им фърнем по един енчант, само че вече имам само 13 левела. И храната ми е на привършване. Ах, тази гора как е мраза. Трябва така. Натъжено. Ей, не, брат. Между другото си поправях инструментите от миналия път. Както видяхте, бях 28 левел, сега съм 13. И тук лага и не търпим. Ако на време и така и така. Бил долу горе. Ще сигурно се видя, че този да разкарвам. Честно казано, и аз не знам, но аз ще забравя лаписа. Там рел сидят са мести. Тази количка ще видя дали има нещо. В нея, моля да има лапис тук. Yes! Има лапис. Ако се чупа букшелфовете, мога да взема книги, но не само е този. И този, поне да се върват. Огнена защита, мощ. Проклятие на челюст, шартнес, по-добре. Пшеница не се енчантва. Мощ мога. Мощ и в шанс мога. Шартнес, добре. Сега после ще ги прави тра из фарма. Левел, само че другия епизод. Сега мисля първо да се наспим, да се оставя здесь. Съжалявам, че лагва така, ама няма просто какво да направя. Нямам вече такова, да. Искам да почвам да сглавям вече броня за дракона, да е хубава, да мога да го набия хубавичко. Много малко левели останах. Сега аз искам да направя така. И така ще направим. И така малка мина да започне. Да си имаме и така наблизо, че да не хода никъде. Намериш, моля. И това е онова. Това е онова. Това е оная мина на сено. Сега ще се... ще се опитам всъщност
да... Къде че го бе? Я чакайте малко. О, не. Имам кат. Имам... Упси. Моля. Защо ми се струва, че диамантите ми ги няма? 21 диаманта. Вече изчезват диаманти. Нищо. Карай, кой ще покая? Кой ме покали? Той бяха 21 диаманта. Диамантите не изчезват и така. Нали? Йо. Добре. Добре. Все едно, благодаря, че ме гледахте. Абонирайте се, дайте положителен вот за този клип и